трябва да забравяме и факта, че първото и най-чисто положение в двубоя се откри пред домакините, но Владислав Найденов пропусна. А сега изглежда така, сякаш гостуващите фенове искат да нахлуят на терена. Намесва се и полицията и ги спира поне към този момент. Интересно какво е подразнило феновете на Берое. Продължава напрежението в гостуващия сектор. Все повече полицаи се отправят към феновете на Берое.